Съветникът по национална сигурност на Съединените щати Майкъл Флин подаде оставка късно вечерта в понеделник. За това съобщиха източници на CNN от Белия дом. Причина за оставката са разкритията на вестник Вашингтон Пост за неправомерни разговори между Флин и руския посланик в Вашингтон Сергей Кисляк. В тях двамата обсъждат американските санкции срещу Москва, което предизвика недоволството на президента Доналд Тръмп. Основен риск според Тръмп е възможността Флин да бъде изнудван от Москва за вътрешна информация. В писмото, с което Майкъл Флин се оттегля от заемания пост, той посочва, че неколкократно се е извинявал на президента Доналд Тръмп и че искрено съжалява за своите действия. Флин допълва, че е сигурен в успеха на кабинета Тръмп. Оставката на Флин идва по-малко от месец след встъпването му в длъжност. Анонимни източници на CNN информират, че временно изпълняващ поста ще бъде генерал Кит Келък. Според разследванията на Вашингтон Пост, съветникът по национална сигурност Майкъл Флин е провел няколко разговора с Кисляк на 29 декември, денят в който президента Барак Обама предприе санкции срещу Русия заради предполагаемата намеса на Москва в президентските избори на Съединените щати.